Добро утро! Днес тръгваме на експедиция, която ще търсим огромни риби. Не се знае... Оп, чай, че Алекс пише ме санкционира за права да го намалим. Ще търсим огромни риби, наистина чудовища. Ще те са активни или проявят интерес, ще има голям екшен и ако се закачат на нашия край на въдицата. Наистина това са легендарни риби, които се намират доста далече тук. Ще се пробваме да хванем някоя от тях. Имал съм сблъсък с такава риба и преди. Изживяването е уникално, става спомен за цял живот. Фърляме малко гъщица и палим. Ако тези приключения са ви интересни, не забравяйте да натиснете subscribe бутона и да смажете камбанката. Пожелайте ни успех. Ето тук. Зареждаме, почистваме и палим. Фаща това мъглата. Да, фаща мъглата и има някакво движение на въздуха, виж. Абе, Мишка, за какво отиваме? За пътлани? Отиваме за бели мечки. Отиваме за бели мечки. Е, тук има и следи от някакви животни. Долу се чува река, обаче няма как да слезем. Отиваме да търсим трофейните пастърви. Че ги намериме. Ма тук със сигурност няма да ги намерим. Ще изчакаме да светне малко и продължаваме да ги търсим. Айде, че ти съм ба. Дълъг, посрещам те. Много я напънах. Видя ли, тази беше добра? Абе, това май ще ме голем за тук, а? Кой? Той ще е голем. Дай. Той е запона там. Да, защото не знаех как ще мали. Видя ли, тази беше добра, чук? Значи ще се кълбат. Уха, тази е буца, човек. Тая буца миналия път не яхме така. Мини е оттам и я фани. Отзад аз ще я придърпя. Още е рано. Майко, това е хубава риба. Чай не изправи кукиш. Какво да я правя? С малки купи съм. Та е хубава. На линията. Не, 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 та е хубава, ама... Ей, а това е малка. Прести си, ако удари гюле. Това е малка риба, човек. И в течението, виж, с всяката въдица 10-30, контрол 0. Снимам, ама какво от това? Я ме снимай и ти е така. Батко, активни са. Ще ми потъп. Кво е прав, човек? Кво е прав? Ау! Тя не следи. Вижда ли си? Иди до нея. Оплаши. Какво да правя, виж? Добра ли? Ей, сега е кеп. Уха, батко, това е буца. Какво ли? Тя ще си влезе. Мали какъв барут е. Май е по-голема от колко очаква, чук. Уу, това е 50-ка, бе, чук. Майко мила, аз се чудя, що.
Ти пак бързо изкара. Леле, пичове. Айде, гасим видеото. Ой, ти се разтърпари, бе. Е, какво не е? Ти... Дръж. Чакай, че много телефони стана. Дръж, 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 снимай. Леле, пичо, ударихме страшна буца. Огромна риба. Че Мишо трепери и гледа малко като... Сядка. Удари на Джаксона, не, не, отдолу, отдолу сме. Удари на Джаксона, 50-ка. Чакай, едва ми я хванахме. Бързо да я пускаме в водата. Давай, гляси, май. На рибата. Ето я, пичо. Рибата си заминава, уникална пастира. Реализирахме огромна риба. Сега се надяваме да хванем още няколко. Малко сме тихи, за да не ги плашим. Реката е много бистра и рибите се стряскат. Почукват много плахо и вие си мислите, че е камъче, леко почукване по дъното. Обаче всъщност е риба. Пипат като лин на задушница, така пипат. Трябва сте много всяко почукване за сечка, за да може да ги ловите. Много са нахитряли и искат бърза реакция. Сега ще се опитаме да хванем още някой бидон. It can be done. Тък му спрех камера, тя вече ти удари. Я стой. А? Обаче съм служил единичката от Панчарел. И те не ги хапат, ми ги бутат. Като сьомга е? Какво парче е. Добре, че носи резервен. Иначе за мен рибола ще я приключи. Сега газя по плитките участъци, така че да не мога да... не мога да се намокра. Но както винаги, никога не излизам сух от ситуацията, когато съм за риба. Снимай го, ватко. То това бая по-големо от сокол. Изрута. Има ли път на там, бе? Шона сам май съм и навали, ама... А?
освен яревите и някоя прасе да излезе, пак друго няма да излезе. А? На лево трябва да пробивам. Чакай, че това... Е, там се чува. Ама? Давай, давай! Чакай, че те и тук мога да има ловджи. Пастърве, пастърве! Ето е пастръвката за устата. Аз чуда воблера ми, що върви на крила, той виж как се е ковнал. Един ги уби човек тук миналия път оклейте. Разцепи ги, е тук беше застанал и им направи ебати смазване. Понякога е добре така да се задържа само на едно място. Така измъкнахме една от леговището й. Сега ще се пробваме друго. Тук мястото изглежда подходящо за огромни пастърви. Да видим дали има някой вкъщи. Трябва да сте много прецизни с кастинга. Затова... е хубаво да мятате и да целите някакви предмети, както ние с Коко направихме. Не толкова от глезотия, колкото да си тренирате кастинга и да минавате точно през всякакви препятствия. Това е важно, носи и повече риби и по-малко скъсани приманки. Кутии ли ще са, рибки ли ще са... Оу! Кам! Си говорим, ето я, видяхте я. Страхотна рибка, страхотна рибка. Излъгахме, приятели, както ви казах, кастинга е много важен. Страхотна риба. Видяхте я. Знаех си, че тук държи риби. Надявам се на нещо още по-едро. Затова съм затегнал аванса и затова я изпуснахме тази. Защото дебнеме много по-големи зверове от тази, която удари в момента. Ако не бях затегнал аванса почти на максимум, тази щяхме да извадим. Обаче не това ми е целта точно тук в момента. Мястото е прекалено добро, за да държи само дребни риби. 100% има и някоя килограмка. Или може би 3-4 кила риба. А 3-4 кила риба и нагоре, ако ви удари, удара е като туна, сгъва въдицата и за секунди е минала оттам зад завоя и се е забила под някое дърво. Преди изобщо да се усетите какво е станало, рибата ще ви е отнесла. На задържане и лек твич. Знаех си, че тук има риби. Продължаваме сега. Видим дали няма излезе още някой. Тая поне видяхте и удара и как мина през падналото дърво. Надявам се успея да ви покажа още една. Тъй ви говорих за клипа с за точността на мятане. Може да го видите горе в десния ъгъл. Доста от колегите не го харесаха, но изобщо не схванаха смисъла. Ние освен, че се забавлявахме и си тренирахме и кастинга. Тоест, това беше целта на занятието. Защото при такива клони, при такива закачки от всякъде е хубаво да целите точно там, където искате. Зимата е перфектното време, като спре всякакъв риболов, да го тренирате. Ще ви правя още такива вида, колкото и на някои хора да не им харесват. Смятам, че това е доста важно. Като скъсат 10 примамки и ще се усетят за какво става въпрос. А това според мен не са пастърви. Там ти къде...
Ти там къде ми каза това, че скача човек, аз влезнах я до тук, обиколих го целото. Метах точно къде е шишето, вътре в дървото. Минах от другата страна, под цялото го превъртех. Едно пастърве, да имаше там как имаше това пастърве, веднага удари. На пето-шесто подаване и удари. Некви други риби са. Ама това големото не знам какво беше. Това е шлюмбави като 2-3 кила риба. Аз се стреснах.